Светът около нас е едно велико чудо. За всички, които обичат да пътуват и да откриват нови неповторими места, е нашият околосветски вояж. Здравей, вояж! Модата винаги е била нещо като пътническа агенция, която се опитва да открие през всеки сезон най-интересната, здравей, вояж! специална и неочаквана дестинация. От Япония до Перу, от Северния до Южния полюс. Здравей, вояж! Модата и пътешествията винаги вървят ръка за ръка. Дай ръка и да тръгваме на незабравим вояж! Нашият гид в света на пътешествията и модата е София Борисова. Тя е най-известната българска дизайнерка на официални и булчински дрехи. Нейните тоалети се продават в луксозните бутици на Германия, Гърция, Канада, Италия и Испания. Тя е зодия Рак, затова накъдето и да тръгне, все й е напред. В 1993 година, тогава започнах с официалните и сватбени тоалети. Една година преди това внасях готови тоалети от Гърция, но след което реших, че самите булки клиенти търсят нещо по-различно, не тези стандартни рокли, които внасях от Гърция. Исках всяка да бъде единствена и реших да си създам собствена колекция. Първата ми рокля, си я спомням, беше за едно момиченце, което нямаше пари. И се помоли да му направя шаферска рокля, за да бъде булка, при което на мен ми стана толкова мъчно и аз лично ще й направя роклята. Един ден ми трябваше да кроя, на следващия ден ми трябваше да шия. Направих роклята и когато тя дойде, се разплака. Още си спомням този момент, много ми е мъчно. Но пък мисля си, че тогава Господ ми е помогнал и е видял какво съм направила, макар че не бях нито перфектната шивачка, нито кроячка. Стоеше добре на момичето роклята. И мисля, че тогава ме е възнаградил да съм това, което съм днес. И до днес правя тоалети за детски домове, винаги с желание дарявам. Мисля, че човек трябва да се занимава с благотворителна дейност. И определено детската ми мечта не е била да стана дизайнер, тъй като ходех усилено на танци и на рисуване. Когато правя дрехите, винаги се поставям на мястото на клиента. Как ще му бъде удобно, как ще се чувства. Все едно съм аз в тази рокля. София създава тоалети за почти целия български женски елит. Здрасти! Леля, колко беше мъчно за тебе? Ами на мене толкова ми липсваше, бях в чужбина и това го... този колан го видях с истински камъни. Надявам се да ти хареса. Я ти да как стои? На теб ти отива. Да. Що има камъчета е моя? Да. Чакай, че пък аз си Знах, че се зарадваш. Сандалки, чакай, аз от вратата, нали, за краката, ма знаеш, че аз, нали, като влезна тук и почвам какви за тия чантета, какви за да, всичко... Тия харесва майшин. Но тая е страхотна. И с тия сребърните обувки, къде ми ги показва. С камъните. Много хубаво. Има невероятен гръб. Чакай да ти покажа. Страхотна. Ето, тук си изградени подплънки и... А знаеш ли как ще танцувам с това? Знаете и размера, без вече да меря. Че ти ако не ми знаеш, това да го абсолютно. Както винаги. Като правя клипове, като ми видят каква съм бяла, той Бони гримьора вика, виждали ли си такава бяла циганка, нали? Зами ходи, вика, на солариум малко. Софче, страхотни са ти нещата, аз ще тръгвам, че имам и други срещи. Добре. Беше ми приятно. Ще видим утре. Ако не до вечера, утре. Благодаря за подаръците. Чудесни са. Колана ми е страхотен. Ще се чуваме. Чаото за сега. И не толкова известните дами също могат да облекат моделите на София. Преди да започна, леко неудобния въпрос, дали сте бременна. Всяка булка питам дали е бременна, защото се съобразяваме с размерите. Пускаме малко по-голями като размери, след това вече на пробата ги коригираме. Мисля, че едно деколте, което е леко извито, ще бъде добре за вас. В талията и в ханша леко прибран тайор. Може да си позволим, аз ви предлагам да е около 30 см шлейф.
да се влачи отзад. Да. Тук ще има дантела. Една през рамка, през врата. Мисля, че това е вашия силует. Да. Като гърба отзад ви предлагам да е отворен, пак леко втърлено, хансън долу разкроен, където това е шлейфа, връзки, за да може да си го коригирате в деня на сватбата, защото може леко да отпуснете, когато хапнете и пинете малко повече, за да не ви стяга. Когато приготвим роклите, било за ревю или за фотосесии, винаги ги оглеждам и последната дума е моята. Освен да създава рокли, София обича и да пътешества. Избрала си е една почти балканска дестинация, позната и обичана от много българи. Турския курорт Кушадаса. Няма никакъв проблем да стигнете до Кушадаса с кола. Стига да ви се кара 1000 км в едната посока. Това е разстоянието от София. Сега, след 500 и малко километра, в момента се намирам на едно невероятно райско кътче. От тук започва Азия, а пък тук свършва Европа, на Дарданелите. Заплатих за моята кола 21 турски лири. Мисля, че не е много, за невероятното преживяване, което ни очаква в момента. Почти по средата на пътя са Дарданелите. През тях се минава само с ферибот. Може да бъде взет от две места – при Гелиболо или при Чанаккале. А за да не се чудите кой от двата да хванете, най-добре е на отиване на единия, а на връщане на другия. И на едното и на другото място са през половин час. Освен, че свързват Азия и Европа, Дарданелите свързват и две морета – Мраморно и Егейско. Може би за това са играли и стратегическа роля още от древни времена. На азиатския бряг се е водила прочутата Троянска война. От тук е минал и Александър Македонски в похода си към Персия. Пътят минава покрай прочутите градове Троя и Бергама. София спря за кратка почивка, за да се наслади на великолепните изгледи към Егейско море. След малко повече от 12 часа път, София пристига в Кушадаса. Тук изборът на хотели е огромен – от 2 до 5 звезди във всякакви варианти. Въпрос на предпочитания. Ето е моята стая. В един куфър трябва да има най-необходимите неща за плажа, за дискотека, за вечерите, които са доста горещи тук. Задължително трябва да си носите бюстие, което за дискотека е супер подходящо. Най-важното нещо, което трябва да вземете, да не забравяте, е банския. Но все пак, ако сте го забравили, и тук ще си купите. Актуалните цветове на банските костюми са черно с златисто, да не забравяме и белия панталон, който за дискотека е много подходящ, и една ефирна блуза, прозрачна, която се носи отдолу само по бански или. Сутиена под тази блуза трябва да е телесен цвят, тъй като той няма да се вижда и да прозира толкова много. Задължително трябва да си вземете и няколко потника, за да може да ви е удобно, когато ходите на плаж. Материите трябва да са куприна или памук. Ето и модерната рокля, подходяща за вечерите. Тя е с изрязан гръб и с няколко връзки, цветна и свежа. Да не забравим и високия ток, който е за вечерите, а за през деня съм си взела джапанки, сандали с платформа и с много нисък ток. Това е от моя куфър. След дългото пътуване до тук, трябва да си взема една вана, преди да ви разходя в Кушадаса и околностите. Кушадаса е известен курортен град, разположен на живописен залив на Егейско море. Климатът е типично средиземноморски, горещо лято и мека зима. Във всеки град, дори в най-малкото село в Турция, има построен паметник на Кемал Ататюрк. Това е идеален ориентир за нашата среща с моя гид Фикрие.
Много ми е приятно да те видя. В това време няма хора, обаче като стане 5-6 часа, навсякъде има много хора, тогава нали вече не е Всички много излизат топло, от хотелите. Тук по принцип много топло става през юли, август месец. На сянка понякога става 48 градуса, обаче стане 5-6 часа. Всички излизат. Да, защото почти няма е невероятно за разходка. Да. Се казва острова на птиците, Кушадасы. Този остров се казва Гювержинадасы, острова на гълъбите. А защо така се нарича? Има много гълъби там, затова са му дали това име, острова на гълъбите. И пътя, по който вървим сега, го нямало преди. Само гълъбите може ли да идат оттам свободно и да се връщат, затова се казва острова на гълъбите. И крепостта, която е пред нас, е направена по време на Византийската империя. Първо са го използвали като затвор и после по време на Османската империя са го използвали като пристанищен пост. Тази крепост става известна през 16 век, когато е била база на пирата Хаир ад-Дин, по-известен като Барбароса. Тук известният корсар и хората му криели богатствата си. Днес островът е любимо място за разходка на романтични двойки. И докато Фекрие поспря да пие кафе в подножието на крепостта, София се разходи край цъфналите закуми. Въодушевена от гледките, тя дори затанцува, без да обръща внимание на смаяните погледи на хора и птици. Това е мястото, където е било храма на Артемида. Храмът е направен 3 пъти. За втори път са го направили един полулуд ефесянец с цел да бъде споменат в историята. Той влязал в храма и изкарал голям пожар. Знаеш, че мрамора не е издържан на огън и за една вечер храмът е бил унищожен. На същата вечер, на 21 май 356 преди нашата ера, се е родил Александър Велики. Ефесянците, след като са чули славата на Александър Македонски, те са казали, че богиня Артемида не е оставила храма, не е избягала от тук, а отиша да помогне на майката на Александър Велики. След време, през 334 Александър Македонски дошъл тук, казал на ефесянците, че може наново да им направи храм, но само при едно условие. Ако му напишат името на фронта на храма. Ефесянците не искали да приемат това нещо, но не искали и да го обидят и са му казали: благодарим ти много, Александър Велики, но два бога под едно име не могат да съществуват. Все пак Александър Македонски построява на ново храма, а блатистият терен укрепва със специална смес от въглища и памук. Днес от чудото е останало само колона и половина. Отправили сме се към джамията Исак Бей и тъй като аз в този секси вид не мога да вляза в нея, съм си взела едно яке, което ще се покрия с него. Сега ни посреща ходжата на джамията Мустафа. Hoş geldiniz. Hello. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Buyurun efendim. Мерси. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Огромните входове и високите минарета са характерни за всички джамии. И въпреки, че джамията Исак Бей е реставрирана, все още личат последиците от няколко разрушителни земетресения.
Когато се влиза в джамия, обувките се събуват, а жените покриват главите си. Точно срещу входа е мястото на ходжата, нарича се михраб. Мюсюлманите се молят по 5 пъти всеки ден, но петъчната обедна молитва е най-важна. След като сме се събули, да ми покажеш как се молят. Да, е така. Трябва да си направиш ръцете, ето така. Жените не се молят тук, те се молят зад параваните. В околностите на Кушадаса, както и на много места в Турция, исляма и християнството съжителстват спокойно. На възвишението над джамията Исак Бей и храма на Артемида е базиликата с гроба на Йоан Богослов. Йоан Богослов е най-младият от 12-те ученика на Исус Христос. В Ефес той идва заедно с Божията майка. Апостол Йоан сътворил много чудеса, покръстил много езичници и написал Евангелие, познато като Евангелието на Йоан. Когато Йоан Богослов умрял, го погребали на едно от възвишенията край града, а над гроба му построили малък параклис. През IV век, на мястото на параклиса около гроба на апостол Йоан, император Юстиниан издига внушителна базилика. Базиликата е във формата на кръст. Това е най-големият християнски храм, за който се споменава дори в Библията. Много от колоните, които подпирали базиликата, преди това красяли храма на Артемида. След 2 огромни унищожителни земетресения, базиликата е срината. Но въпреки всичко, това, което е останало от нея, говори за величественост и внушава респект. В тези корита, издълбани в пода, са кръщавали новопокръстените християни. На 10 км от Кушадаса, на върха на Булбул планина, сред зеленина се намира дома на Дева Мария. Днес домът на Дева Мария е място за поклонничество не само на християните, но и на мюсюлманите. Тук сме на едно много свято място, къща на Дева Мария. Тази къща, дето е зад нас, не е първата къща. Първата къща се намира точно вътре в Ефес. Преди разпъването на Христоса, той се обърнал към майка си и казал: виж, той е твой син. Обърнал се към Йоан Богослов и казал: виж, тя е твоята майка. И те заедно са тръгнали от Ерусалим, дошли са тук. Къщата вътре в Ефес е направена от самия Йоан Богослов. Тя там е живяла 3 години, след това се е върнала в Ерусалим. След като се е върнала там тя се е разболяла и хората са помислили, че всеки момент може да умре и са и направили гроб в Ерусалим. Да. Но тя оздравява и казала, че иска да се върне пак в Ефес. Върнала се. Тук обаче е казала, че иска да живее далече от хората. Да. И заради това са направили тук къща специално за нея. Къщата е направена под формата на кръст, както базиликата на свети Йоан Богослов. Да. И се състои от 2 части. Първата част е била спалнята на Дева Мария, втората част е била там, където тя се е молила. И като влезеш вътре в къщата, ще видиш статуята на Дева Мария. Ръцете ги няма. Те са били от чисто злато, но са ги откраднали и папата казал, че няма да се възстановят. Наново да ги направи. Да. И за да разберат хората докъде сме стигнали. Дори можем да откраднем ръцете на една Богородица, стигате да са от злато.
вътре е забранено да се снима, дори и с фотоапарат. Тази къща е намерена през 1818 година. Една монахиня на име Анна Катерина Емирки. Тя всяка вечер сънувала Дева Мария и казала, че Богородицата се моли на едно високо място. Казала, че оттам се вижда море, значи от тук можеш да видиш Егейско море. Казала, че близо до къщата има останки от античен град. Преди малко видя останките от античен град. Да. И след това са решили да изпратят тук една експедиция. Дошли са тук, потърсили са околието и са казали, че няма такова място. Казали са, дай да се върнем. Един от тях ожаднял. Попитали са две жени, които са работили тук на полето, къде могат да намерят вода за пиене. Една от тях е казала, че има извор до разрушения манастир. Значи местните са мислили, че това е разрушен манастир. А не къщата на Дева Мария. А не къщата, да. По такъв начин е намерена къщата. А долу са трите чешми. Те са за здраве, любов и богатство. На нито една чешма не е написано за какво е. Ще си направиш микс. Трябва да си взема и от трите. Да. В едно шише от трите и цената за желание долу до чешмите. А там трябва да си напише желание да. И да го оставя. И да го оставиш. За да се сбъдне, трябва да ми го кажеш. Ще ти го кажа. Наричат Ефес Златният град на древността. Основан е 2000 години преди Христа, но това, което може да се види днес от античния град, е част от така наречения Трети Ефес, градът основан от Лизимах. Малко е разочароващо за онези, които не си падат по съзерцаването на камъни, но в Ефес няма нищо друго, освен история. Запазени мраморни улици от II век преди новата ера, храмове, пазари, бани, библиотеки и публични домове. Ефеската библиотека, или както е известна библиотеката на Целс, е била третата по големина в света, след Александрийската и Пергамската, но за сметка на това най-красивата. Великолепието на фасадата й се допълва от 4 женски скулптури, символизиращи мъдростта, знанието, трудолюбието и разума. Точно срещу библиотеката е публичния дом. Двете сгради били свързани с подземен тунел. И сега най-сетне да ми се сбъдне огромното желание да видя публичния дом и да вляза в него. Както и днес, и древните ефесианци се вълнували от мода. Имало модни тенденции в облеклото, в прическите и грима. А модата във всичко определяли куртизанките от публичния дом. Това били най-красивите, изящни и търсени жени. А най-модерният мъжки парфюм се правил от водата, в която се къпели жриците на любовта. Пристигнахме в банята. Да ми разкажеш нещо за нея. Сега банята се казва банята на Солостика. Ето, тази госпожа, дето е зад нас, се казва Солостика. Тя е поддържала тази баня. Да. И банята е била на 2 етажа. На първия етаж са били 4 части на банята. Това са калдариум, тепедариум, фрижидариум и аплодотариум. Това значи калдариум, най-горещата част на банята, тепедариум, хладката част, фрижидариум, студената част, а тази част се казва аплодотариум, това значи подната част на банята. Плюс една стая, волунтариум, стая за повръщане. Така ли? Да, защото те ядат, пият, отиват в волунтариума, значи в стаята, бъркат се в гърлото с златни пръчки, повръщат и пак продължават. И така до безкрайност. Точно така. Да.
И на втория етаж са имали стаи за забавления, плюс тази стая, за която ти казах. Стая за поръщане. Ефес се слави и с първата обществена тоалетна в света. Това е едно от местата, където знатните ефесианци прекарвали деня в сладки приказки и бистрели политиката. Робите можели да влизат тук само през зимата, когато трябвало да затоплят местата на господарите си. В центъра на тоалетната имало фонтан, около който по цял ден свирала жива музика. В древния Ефес е направена и първата реклама, но как изглежда тя? На кого ръкопляска София в амфитеатъра? Може ли София да си открие магазин на Ефеската агора? Как се прави гюзлеме? Къде може да се изпие най-хубавото кафе в Кошадеса, както и кой е мъжа на София Борисова и какво мисли за нея? За всичко това в следващия вояж!